Черната котия от падналия в Черно море български изтребител МИК-29 ще бъде търсена в нови координати, които са в процес на оточняване, съобщиха от военноморските сили. Засечените при акцията през последните два дни обекти не са части от катастрофиралия самолет. Паралелно се работи и по евентуално дълбоководна водолазна операция. Търсенето на черната котия беше временно спряно заради влушени метеорологични условия в района, където преди седмица падна военният самолет. Припомняме, че при изпълнение на задача в рамките на учение Шабла 21 загина майор Валентин Терезиев от авиобаза Граф Игнатиево. Самолетът му изгуби радиовръзка и изчезна от радарите в 0 часа 45 минути на 9 юни.